Уважаеми гости, скъпи участници, медии, гостуващи колективи, партньори. Искрени благодарности на община Велинград за партньорството и за оказаната чест да приеме новия проект на Сдружение Музите, проект Море от музи. Благодаря. Преди да направим нашето изпълнение, искам да кажа, че съм ръководител на фолклорна група Веселина в Благоевград и съм много щастлива, че именно проекта в Велинград започва с изпълнение на инструмента, който е най-характерният, може би, за вашия град. Проектът е насочен към три общини – Видин, Велинград и Петрич. С партньорството на трите общини го провеждаме. И целта на проекта е да създаде партньорство за идентичност, солидарност, споделяне на изкуството. И проектът насочва към гражданите, към свободното време, създаване на една красива градска среда за забавление по забавен и оригинален начин, чрез гостуване на иновативни творци и артисти и местните творци, деца, младежи, граждани, да се създаде един естетически вкус за подобряване на физическото и пълноценно развитие и осмислене от свободното време. И по какъв начин случайният именувач на събитието може да бъде същевременно и участник, да се превърне в участник в събитието.